Здравейте гора, но съжалявам, че сега почвам. Само, че се обърках. И аз съм Алекс 376. С мен са Знагасвил и това. И Водилчо. Но не е истинския Водилчо. Да. Съжалявам, че почнах така клипа, но не се сетих как да почна. Да, кажи здравей на... Ето го и Бодилчо. Но сега, какво ж... И сега почнах, нали? Ето вижте какво имам. Не е много. Браво. Аз имам само каска. Дървен. Знагасвил, ете! Ете бе, брат, аз съм в къщата. Коста, за теб съм. Не, на мен. Тук има чест. Айрон каска. Човек, искаш ли каска? Ами добре. Аз имам айрон. Брат, я ми дай някаква броня, ако имаш. Може, че нямам храна. Искаш ли тинти? Брат, изволата ни заври. Човек или... Не, няма да почваме. Не мога да се чупи, брат. Слагай. Ми да. Свършихте. Не, детмач. Бягай! И на мен е, брат. Гледайте, Водилчо може да убие. Аре, боди. Убий го, бе. Ще му е пълно. Водиле! На мен не още, брат. Игор, вижте каква победа на Водилчо! Не. Той. Да. На мен още ми се снима. Аз още снимам. И бай. Хора, аз няма. Пак почвам. И хора, пак почвам. Дали не съм спирал. Хора, човек, изчистих си някак. Само да си оправя нещата. Аз съм играл. Да. Човек, май си лек дума меч. Шарп 4. Това респект, бе. И хора, нали аз... Вижте. Да си взема ли пошънки? Хиперсуа... Хора, айде... Аз...
Wellness. Да, аз си взех един. 4, 3, 2, 1! О, Ендър чест! Знага, дай обереме нещата. О! Това бяха му... Аз ги взех. Хора, дай да бягаме. Будилчо! Хора, къде сте? Искам и аз да дойда. Къде сте? Аз съм на спауна. Будилчо! Брат, аз почвам да бягам. Имаш ли един часовник? Значи умрял. И аз вече го имам. Да, мен. Давай, брат, и мене. Това е шарп четворка меч. И хора, може после да спра. Да. И сега виждате. Аре, бийте се, брат. Не. Ох, човек, много ми лаги този клип. Ама ти не снимаш клип. Виждате знака с Вил, вече 3 пъти ви каза това и... Да, ради, аз снимам през цялото време клип и не съм казвал чао, рад, и ти е така си казваш. Здравейте хора, е такива. Почнахме. Пиле! Тъп чест не мога отворя, брат. Ендър Пароус! 2 Ендър Пароус! Будилчо, ела! Е тука! Пред тебе! Браво! Ела! Будилчо. Хора, чест! Чест! Бутилчо, къде си? Ох, ела да си намерим често, бе. Може ли за мене? Има ли меч? Може ли? Къде си? Аз не те виждам. Чест, чест! Чест плейт и каска. Но аз имам. Служи си го, ти по-добър ти е. Аз си... виж. Еднакви сме. Колко Ендър Перъл си имаш? Взех ти нещата, почти. Гледах ме, Будилчо.